Аз съм Остър Манчир, 6 ковеник, днес ще играм пипи в пипи огъра. И малко ще ги биеме. Не малко, много ще ги биеме. Ако скочи някъде, защото има много малко хора в сервера. И затова. Да наскочи някой. Но аз няма скочи. То така като гледам. Пукахме го. Да, бутнаха ни. Ако скочи някой ще е супер, чайте секунда. Да намаля, не знам да изключим коите. Това си изпил там. Килъра. Да си направим кефа, скочим да го изядем жив. Ето го. Мъртвеце. Втората жертва. Уф, доста лък. Скочи дъма, така да видим дали ще се справим с дъбъл. Да, определено. Лагна малко. Или доста. Така, браво. Доста добре. И да, получи се за сега. Да наскочи още някой. Оп, ето го. Ето ви този добър хакер. What хак? Това трябваше да го видите. Супер беше. Оп, то ни пръска нищо. Добре, браво. Пак малко ги изпобихме. И да, вършваме след малко. И да, отново сме тук. Тук има някакъв долу. Бутнаха ме малко. То не беше малко да я майне. Така и не. Той сега се измъкне тос. Как не можах да изпия на време. Аз няма ги пръскам много, не. Само малко, така. Лекичко минаваме ги. Пръскаме. Нищо лагва, не знам защо. Не знам нищо. Тъпа работа. Само не скочи някой мангал. Аре бе, то не те ли фана страха? На 4 хъпълата. Някаква мишка. Нас трябва да фърнам обаче. Много букуци се насъбраха. Пауър двойка не. Не ми трябва, честно казано. Така, имам още 40 секунди стрент. Бутна ли го? Не можех да го бутна. Да, идиота взе коженките.
Какъв съм идиот! Не мисля, че вече ще посмее да му удари, ако не се хилне. Опа, килър обаче. Отиваме до хома, нали? Да вземем пот и се връщаме. Така, нека фикснем. Така. Нищо обаче не ми се подрежда много, така че хвърли къде ти падне. Тук имаме, да, страница пит, някакви глупости. Хартипи. И отиваме пак да ги биеме. Няма хора, стане хубаво PvP. Ще сложим про тройката, ако имаше хора, ама няма. Вчера умрях с фулка. 4 в 1 ми правиха. Тъпо, ама. Какво да се прави? Уау, този доста вкарва. Шерп двойка сигурно. Не, шерп е замичка и то. То няма. Да, такова. Или с някакъв хубав сет, или никой не. Па нямам никакъв меч. Малко трябва да бием, а не в 5. Много яко не в 5 да играеш. Не знам защо. Ма не мога да го оцеля така. Гле. What? Fuck? Така ще им път F5, нека хилнем. И то добро, няма да скочи повече. Скилът видя. Така. Дали някой ще спие, дали не, никой да. Поеми. Иван TBG се засилва към мен. Кой е това? Дъбъла. What? Критна ме. Ня, той този някакъв. Кой нали го ще изпива? Или на мен? Ооо, демидж. Пръснал е това, няма какво направя просто. Отиваме. Знаете ли какво направо? Спирам клипа и се връщаме след малко. И отново сме тук. Мисля направо да изпием. Араве нуб. Леле, тос. Мале.
And I can't wait so we can break apart to hear me if I